Здравейте, здравейте и добре дошли във втори епизод на Hello Neighbor 2. Предният път помните какво се случи. Открихме сейф, открихме място, където трябва да напишем код, парчета от снимка. И какво друго беше? Не съм сигурен. Но, докато обработвах видеото, открих няколко неща, които съм изпуснал. Разбира се, вие след това в коментарите ги бяхте допълнили, но все тая. Видях грешките си, знаете, че по принцип съм доста заблян човек. И сега ще ги поправим. Разбира се, вие ако желаете още епизоди на Hello Neighbor 2, след като завършим първото ниво, знаете, че има още две допълнителни. Не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да продължаваме. А, и между другото имаше някакъв апдейт на играта преди да вляза. Явно са фиксвали някакви бъгове. Така, дрона ми го няма, но частите от снимките са в мен. Това е много добре. Там къде трябва и да ги поставям. Чакайте само да се върна до вкъщи, да видя дали няма нещо за вземане. Или както винаги всички неща се деспамват. Това дрон, честно казано, мисля, че няма нужда да го взимам. Все е тая. С него или без. Да, всички предмети са се върнали в къщата. То не че имах много да е, освен онази дръжката. Така като гледам, господин полицая е вътре. Но това вече нас не ни притеснява. Знаеме, че сме по-бързи. Прозорецът дали е възстановен, ама разбира се. What the fuck? Какво правиш, бе, маняк? Той е майма оглежда. Ей, педофил! Аз мисля, че ти си лошия. Ти защо? Как не виждаш? Къде са ти очите? А, ти има ли очи тоя? Той е заспал! Сумнамбул! Моля! Това беше най-странното нещо, което ми се е случвало. Мале, мале, това щеше да излезе от мапа. Нищо, ние сме свикнали на странните неща. Качвам се сега нагоре. И да намеря мястото, където да поставя парчетата от снимките. Къде го бях видял? Аз вече забравих. Аха, ето го. Така. Видях това нещо. И че тук липсват парчета. Редим пъзела. Остават ни още две парчета. Чакайте само да си сложа и другата слушалка. Този дали ме чува или не, нямам никаква представа. Кво е това? Мога да го срежа? Тежест. Окей, нямам никаква представа за какво ми е тази тежест. Този дали ме вижда? Чакайте, там ми показа нещо? Ей, сега ще проверим. Айде бе, пич, разкарай се! Мале, ще го халосам след малко. Аха, ти ме видя! Пак ти читера! Хвара ме отдолу! Добре, поне предметите са ми в мен. Както ви казах, видях си грешките и ето тези тук цветове ми подсказват как да въведа кода. Съответно, осмицата е на трето място. Сега трябва да взема останалите купчета. Това трябва да се води червено. Едно. Сами трябва синьото. Чакайте, че аз много не помня кое къде беше. Имаше в туалетната. Едно. Шест. Едно. Шест. Осем. Последното е в хладилника. Четири. Ау! Мале, как се стъписах! Изрут! НЗДР, КП, бебце! Добре, отивам през главния вход да вляза. Очевидно той ще се качва нагоре. Едно. Шест. Осем. Четири. What? Да не биде... четири. О, това е девет! Ох! Едно. Девет. Осем. Четири. Добре.
Ключ номер едно открит. Отваряме това тук. Супер. Сега, нещо друго. Ето тази картина. Видях, че на телевизора предаването е със същия фон. Съответно заглавието от филма, или там каквото е предаване, съкратено трябва да бъдат буквите, тъй като и буквите бяха наистина много странни. Ей, това там. Така. А то как се казваше? НОТ. Добре. Бързо, бързо, бързо. Но. Слезе долу, мизерника. Нямам идея къде отидем. Но. О, ту. Айде. What? Кози крак. Аха. Това също видях, че ей, тук ми се появи нещо за поставяне и видях тези трите. И съответно имаме това, като... Има ли значение къде го поставям? Нямам никаква представа. Да си взема съседа, който беше ето тук. От миналия път. С това ни подсказаха за ножицата. Обаче, не съм сигурен дали не съм изтървал и нещо друго. Би трябвало, не. Така, поставяме съседа тук. Сега, трябва да се кача на вторият етаж. Че отдолу... Не съм сигурен дали имаме още загадки. Тук горе има нещо. Понякога е много полезно да си гледаш видеото, докато го обработваш. А! What? Добре, това го направих случайно. Аз си мислих, че това нещо е дупка към тази страна. Да не ви това да е последната част? What? Jesus. Наистина си мислех, че съм приключил с този етаж. Изобщо не очаквах тук да има ключ. Всъщност в къщата даде, но имам предвид играчка. Два ключа успяхме да открием. Кое ни остава да разгадаем? Сейфа отворихме, другото отворихме. Това с картината. Трябва да бъда на штрек за абсолютно всичко. Този е тук, обаче качвам се нагоре. Видяме? Сейф! Айде, разкарай се, мизерникус. Ей, тук някъде имаше нещо за ръчка. Ей, тука, да. Няма... Папа, какво е? Увеселител... ето я! Увеселително влакче, така. Дърпам. Какво се отвори? Този ме чу. Не! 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 Няма да ме хванеш! Къщичка! What the fuck? Там има паяжи на зарязане и това трябва да го откъртя. О-оу. Добре, мога да мина през него. Какво е това? What? Камера? Ей! Е, вече наистина няма как да ме видиш. Това го имаше в бета версията с камерите. Тогава имахме много камери. Така, готово, излезе. Време е да срежем тая паяжина и... Оу, батерия! За количката на дистанционно. Автоматично. Тук горе... Няма нищо. Добре, количката беше в съседната стая. Оу! Не можа да ме видиш, не можа да ме видиш! Видяме.
Материя, батерия, батерия, моля да се бъди в мене. God damn! Къде беше това? Забравих, че има играчки. Мисля, че днес ще успеем да отключим тия 4 катинара. Сега ще видим да им. Не знам това до къде ще ме отведе. What? А трябва да го върна. Добре. Ключ. Остана ни само още един. Гадем. Защо няма изход? Той всъщност май влезе в другата стая, защото аз... Не. Много интересно. Тук поне мога да го разигравам. Така. Вуаля, остана само сърцето. Би трябвало да е частта с парчетата от снимката. А той е качил това нещо горе. Чайте да вляза, че май дойде. Добре. Стигане, брат! А, добре. Мале, как ми отвори вратата? Изтръпнах. Наистина, много ме стреса тая глупост. А като наредя пъзела с картината, какво ще стане? Той е идва ли или нещо? Какво се отвори? Какво се отвори? Чакайте малко, тук ама имаше зарязане. Да! Още едно парче от картината. Това мисля, че го взех миналия път, обаче си го оставих в къщата. И то е изчезнало. Защото оставих там парчетата. Оп, още едно! Да. Че съседа реално е гарвана. Това го знаем от бета версията. Ела, и ме хвани! Добре, хванаме. Заклещих се. I'm stuck с теб, бро! Моля. Аз наистина съм стъкнат. О, оправих се. Тъмън влезе. Беше готов. Сигурен съм аз. Той ми лази по нервите. Другата стая е. Той гардероб беше ли отворен? Оу, Джизъс! Не мога да повярвам! Ти сериозно ли? Било е точно до мен. Аз съм много сляп. Не! Моля ти се! Йес! Добре. Всичко е точно. Остана само да запълня картината. Да, ако той разбира се е напуснал стаята. О, не, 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 не. Пич. Айде, че аз ще се разболея, докато се разкараш тук. Май пак е тук. О, не, няма го. Така, ние сме. Бум. Последния ключ. О, да. О, да. Какво ще стане след като отключа тази врата? Предстои да видим. Така. Раз, два, три. Айде, мазето сме. Чакайте да не изпуста нещо. Направи се сейф на играта. Много интересна стая. Аха! Крадам ти ключове. А, изведнъж ключа се спална тук. Имам чувството обаче, че нещо се смени в играта.
Това пред нас не е ли... старата къща на съседа? Help me. Детето! И мисля, че даже и полицая го няма. Ако не се лъжа. Я да проверя. Тук ли? Не знам, но поничката е бъгнала. Ами да, мисля, че го няма. И реално следващите загадки продължават в къщата на съседа. Оля-ля. Нямам търпение да отида там. Това обаче, хора, ще се случи следващият път. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така и искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако се имаме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Ба-бай и до утре!